Здравейте, YouTube, аз съм Мистер Платиниум и днес снимам в Tolegit. IP-то на сервера. Да, тук пиша черта servers. И тук съм Game сервера, там са игрите. Survival сервера, където може да оцелявате с другите играчи. Kit PvP. Jail сервера, там купайте мини. Купайте и дигате ранкове. Има и GTI сервер, Skyblock, PvP, FreeBuild, което е креатив. И тук е лобито. Днес ще игра на Skyblock. Да. Тук е едно съобщение, че Skyblock сервер е рестартиран. Повечето неща не са готови и ще се работи по тях тази вечер. Не знам защо са тия стаи. Значи... Тук са командите. Оцеляване на остров в въздуха сам или с ваш приятел. Добави го с командата ESA-Invite и името му. Ако искате да разгледате острова на някой друг, напишете ESA-Warp и човека. Името му също. Играл Warp на острова си и ако не го е, заключил право, на това имат само Sky Plus ранг. Ако искате да рестартирате острова си и да изтриете всичко, използвате следната команда, която е ESA Restart. За да проверите на кое място е острова ви, ползвате ESA Top. Сега тук са правилата. Тях няма да ги чета. Нужните материали. Ще се върна след малко, като намеря
Довиждане от мен за сега и до скоро!